И така, здравейте всички и добре дошли в моето Майнкрафт оцеляване. Това е втори епизод и имаме 9 диаманта. Брати. И имаме тук още айтемчета. Сега ще взема да ги изсипа някъде. Но преди това мога, не знам дали мога. Чакайте си направя малко тук чест. Може би ще ви застроя странно, че пак пуснах тази песен, не знам, просто тя тръгна. Те, да си направим двоен чест. Те, значи, вчерашния клип. Вчера какво беше вторник? А, не, четвъртък беше. Омага, не знам кога бях на вчера. Няма значение. Качих го. Блето, ще не мога да се сложи тук. Омага. Може ще го сложим пък, значи, тук ти да има. Имам и доста кирки, бях си направил 12 кирки и ги изхъбих всичките и само ти остана. И имаме малко стабилно така количество. Да, има. И аз викам, тук си бера каквото съм бил слагал. Тук нещо не. Те ще е достатъчно. Защото винаги остава едно и... След това ще го разпределя на 4 печки. Мисля, този епизод аз събрах и малко дърво през това време. И нали знаете, че както казах в един предишен... Да, в миналия епизод, че ще снимам, че ще играя тук, не само когато снимам. И не съм снимал. И си поиграх, нали. Тук да допълним малко в печката и пол. Тук не ми трябва, тук не пика, само златото пет, евентуално. Печем тук. То скрати, где го сложим? Тук. Ще направя много опи. Добре. Да се нагласи сега, имам брадва. Да си направя 3 на брадва, 2 брадви, 6 кирки имаме и една лопата, даже добре, да. Дървото ми те на свършване, но имам си някакво количество така. Мисля да спра музиките сега. Да си пусне малко звука тук. Бях си го изключил, защото слушах разни други песни и малко да включим наляво надясно. Колко да се чува нещо. Значи личният клип се чува доста силно, и сега ще гора малко по-така тихо. Ой, съм 30 лева, може сега да слезем мината. Между другото намерих 4 спаунера един до друг. И съм си ги оградил и даже имам път, сега ще ви го покажа. Правих през това време, докато не снимах. Преди искам да се направя 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. Така. Браво. Аз си правя, поддържам си инвентара така. Кирка. Те между другото си направя на бомби, ще ги стакваме тук. Ще ми трябва все пак. И ще го стакваме някъде да сме даже. Тази кирка ще оставя, ще много изхъби. Ами ще взема. Ще оставя, ще взема. Те ще ги изхъби някъде. Те тук дървото. Значи ще взема, аз винаги ще нося по няколко те дръвца. Имам те стабилно количество
малко така ме притеснява тук. Штрак. Цък. Не ми си опълва е така насилно. Читър. Ко ми дали? Стрели. Добре, малко да се наспим. И така. И къде ще направим къщата? Еми, тук някъде ще. Защото аз не знам. Просто нямам идея. Тук гръмна крипър. Не. Трябва да го правим. Някъде насам беше. На някакви координати също. Ще погледна. Не насам. Не беше насам. Ще се връща тук. Скачвах на дърветата. Ето го мястото. Аз съм светил точно видя, но не знам. Значи сега ще го покажа. Иди ти му стреля. Иди ли грозни. Така реши да го направя. И тук сме вече. Тук има само прав път надолу. Да. Ето тук има спаунър. Ще ви покажа другите три. Или по-скоро бяха два. Съм много сигурен. Тук си направих нещо, тъй като... как така да кажа? Някакъв мост. Да знам. Тук е другия, втория спаунър. Те два стават сега. Тук настрани имаш път. Три стават тук. И имаш четвърти, който не открих. Има и четвърти, да знаете. И експлорвах и намирах диаманти. Така. Тук насам, май не съм идва. Да, не съм идва. Да, стабилно количество рудки, така като има стрелска. Ще си копнем тук сега, тук ме си иска кирката. И мисля и да докоре да си направя една дъма кирка и да се запак. Да взимем и си направим един чатик тебъл и да енчатнем и на... The fuck? Това вижда много яко. Окей, тук не съм идвал. Искам да дойда. Ще писай сега на третия удар. Но, две може да отрави кирката. Искам ще обера тук колечетата, защото кола ми е важен. А пък аз имам само 20 колблока, което е много малко. Така. Сега. Give it away. No. Малко така. Разни така не са. Стига съм се ебавал от тези дупка мизерната в мириса на гандъм, в мириса на пак. Тук надолу. Не. Цък. Насам сме. Цък. Не. Цък. Насам сме. Сигурен съм. На 20%. Добре, найс. Прибирам се към горнището. Към нещото там. Цък. Много якичко. Тук е парапет. Его думата. Парапет. Просто не влизам в думата. Може ще направя тук спаунър. Само заради... Ще ги направите спаунър само заради XP-то. Смисъл аз няма какво друго да взема. Освен паяжина. Което е добре, защото мисля, че 4 паяжи направиха вълна. Което е добре, защото може да се направи нещо двойно. А вълната е доста така готин вид материал за правене на разни старомодни къщи, така дървено, с дърво, фенсови. Омага! Това е и тук. Пак аз тръгвам да обикарам. Омага. Окей. Lead the way. Put the pulse in the bridge. Oh, the fucker. What is this? Добре. Имаме за кирка. Банк. Имаме за банк и банк. Така.
искам да се подредят се. Готово. Кирка. Сега с нами да намерим лава. Лава. Обаче само запомних пътя. Тук. И тук. Найс. Где беше, бе, бро? Майната, къде беше ти нещо? Ой. Give the way. Не знам, беше розите ги помня, че ги имаш. Ей тук си. Опа, и тук. Да. И пак слизаме. Нали, за първия път. Тук би си направил едно асансьор, че аз знам как с такова. С релси, с Майнкарт. Видите ми шуща тук. Шущи. Цък. Абе, много ръмжиш ми, направо много ме стресираш, душата не боли. Тук ли си? Опасна работа е. Не съм бяхме. Добре, ще слезем някъде да намерим. Сигурен съм, че тук долу имаше такова. Някъде тук. Да няма да е лошо да намеря още някой друг диамант. Аз тук не съм идвал на много места не съм ходил. Аз викам да слъжа тук малко. Да разнообразим. Системата притиска тук. Системата ми притиска. Трябва да... Оец, здравей. Мри. Fuck you. This is no nice. Това не е красиво. Това не ми харесва. Това е шетърско. Шетърско, да. Това е шетърско. Така. Добре, тук сме дошли за... Не за такова, за такова. Дошли сме тук за обсидиан, не за паежни. Печи. Искам обсидиан. Тук трябва има обсидиан. Тук има обсидиан и трябва има. Тук. Give the way, на. Ма съм безстрашен. Гошо идвам. Днеска ги видя. След имен ден. Да. Имениците. Тук са отдолу. Да няма изненада. Неприятна. Ама то ми трябва бук. Трябваше ми книга. Тук има шугаркейн до мене. Знаех си. Как? What the fuck? Give the way now. Ама те са замокрявам. Така се задушаваме, майнаци. Моя тук се преценям, ще падна ръц. Взех ли го? Това не ми трябва. И сега вече може да си чупя спокойно. Значи колко ми трябваше? 5. 2, 3. При това може би ще бъде забързано. Идвай. Как? What the fuck? Аз имах и друг канал. Значи, освен тоя, имах един друг казва 6, аз го изтрих. Lava God, долу на БГ имах 400 няколко сабскрайба и приближение на канала около толкова хиляди бях. Не беше много се. Но около 11 000 показвания и... Не, повече. Не знам. Не съм сигурен за много нещо. Не са 400, не бяха 400. Аз едните бяха бот, скрайб. Абе, първо бяха 20, после бяха 10. Абе, няма значи.
Джени. А знаете ли какво ще направя Нетър портал? Днеска две неща. Те щупим. Значи ще тратим 5. Много ми трябват. Абе, я да бъде първо да енчантната спирка мизерна, защото нямам нерви да купая тук един час. Аз тук се кажа едва да. Найс. Фак! Това не беше добре. И как да се казва? Аз там дойдох. Аз не знам где се намеря. Защо падна така жалко? Мизерно. Право, човек ме стана жалко. Give the way. Знаете ли, ще скокаме тя нагоре. Това е баба. Това е баба мене. Много яко стара. И съм 30 левел. Ще може да чантна. Секс апелно. Значи не е разлика. Кажем зомби. Кажем крипър. Здравей, младежа. Здравей, изчезни, напусни! Мисля си, че падам. Не беше изключена. Но чакай съм насам. Give the way. Добре, скъде слагам сега? Де, маме? Де, чочко. Ти прозвуча много така перверзно. Fuck you. Добре. Fuck you, bitches. Добре. Така. Излизаме по някакъв така странен начин. Тук аз с мина тук е научен Езус. Тук е гръмна крипър. Те насам. Не беше тук пак гръмна крипър. Тук сега ще той спаунериньо. Спаунериньо е насам. Спаунериньо е насам, значи не сме насам. И тук се излиза. Ще как помня пътя бе сега, стига сте се забавали тук сме. Никой не го прави, помня. Те качвам се по най-проклетия начин. На някой би трябвало да им пречи това, те че го махнат. Въпреки че аз обичам да се играя с координатите. Днеска апнем. Give the way, почти зазигна. Те така малко да се вечерило си времето. Така не ме радва. Не съм да сложим някой друг торч. Не е по-светло. И да не спим. Ще грифнем това шугарке и това шугарке и две шугарке. Трябват ми 3, те че те може да ги саднем и така. Да ги таком, да ги посадим. Свече сванат идеята. Малко от дървцето, къде няма да ми е излишно. То ми трябваше кожа, ама аз нямам кожа. И какво правя сега? Ще търсим крави. Малко е така тъмно. Шанс. И че проклета музика, нещо няма ли по-така бомбаджийско? Здравей, ти. Въх! Тук. Air. Те тук говорят на някакъв китайски език. Здравей. Остава космат. Извиня, космат. Дай ми перличка. Мизерник. Дали пява. Леле, той херо брале. А не, зомби.
Дигни малко още левел. То ще ме смъкне на 27 и ще трябва да дигам още левели. Аре, цяло тук е някакъв байом и няма... Аз ги изнасям като кучета, леле. Вещерини. Цък. Не иде грамня. Що ще изнеса така и тъй сега. Взимам битка. Вечерна битка. Тъй като за добър вечер. Здравей, принцеса. Красива си. Нема цели ма с полшанки. Не ме цели. Ко ми даде? Само букути. Да, не ми липсваха. Те зомбите мържици, да не мършаме. Ма би, бе! Ма би, защото не можеш да го позволиш. Вот. Здравей. Ти можеш вече да се ме прибиш така. Стъдън. Шугар, но не ме стреляйте така злобно, бе. О, я писала. Така. Тут его, тут не схожу. А, ты крал ли это? Край, край. О, кончето лъжи, май, край. Вот ти кон ли беше, бе? О, fuck you, bitches. А, ти как? Не ме цели тук, ще таях на Маринчо. О, това ще му името Маринчо. Тук ще има дъма. Охо, това спещира ме прави сега. Но, не. Give the way, give the way, give the way, now. Обиколих тук целия мап, няма ли е крава, бе? Тук ще има някак. Тук ако няма крава, съм трамвай. Тук не може да разбера хората от сега, да си резна малко кожата от моята кожа. Какво пречи сега? Като не е от крава, като от овца. Ти овците ми се види. Цък. Малко капучино даже. Виж как стабилно бухва. Цък. Цък. Убелно количество, така стабилно. Тук какво си види там, бе? Бъх, тук звездите си едят направо. После си чуя звездите. Ти ме любими щастие. Крал, прасе. Абе тук гати свинския зоопарк. Само свине. То ме втръсна. 255. Аз те се прибирам сега. Овца. Овца, тук има. Овца, крава, няма. Овца, крава, мъга. Всякакви животни има, зайци. Всякакви боколци, само крава няма. Само става там на върха на туди има крава. Ще зарадвам, поне ще учим. Става да не ми пусни кожа. То поне 2 крави ми трябва. Не, поне 2. Тук джъмпъра се явява на изпит. Аз съм Боинг. Съм джъмпър. Така здравейте, аз съм Боинг. Кошката майка. Аре, стига се да злага. Нещо тук кокошки даже има. А пак няма крави. Много ладно. Fuck you. Види, че ми пада... тук не съм критичен, които... Което е лошо. Защото ще забива. Много спича, значи не можете да го питам. 3,4 Hz. Видеокартата му е на гигабайт от Young Computers. Там. Мисля, че на гигабайт ще не съм сигурен. Или 2,... Да, значение. Мощен компютър. Мощен. Но не спича като тук, като не съм изразличен.
сега някой така любезно да помоля, ще ми даде ли малко крави, така ако може. Даже тук хем ми лагва, хем търся крави, значи не знам какъв съм човек. Трябват ми крави, просто крави. Даже вижте как спича като такова. Тук може да го паузна. А може би да го паузна. Сума ти работа има, само не крави ми трябва две, само една крава. Две, айде. Две. Така. Тя големите гъби не мисля, че има полза или... Аре! Бай да way, няма трябва. Бас. Не хареса. Не хареса. Много лагва. Те умрели чункови дет ми се откучват разни. Направо спича като гъс. Добре, малко те да дигнем, викам аз, видеото, сетингсите. Може би ще лагва още повече, но ще рискувам. Тото и да не е остров, е. Много лагва. Майка ти стара. Папа, ти може да бъде така. Ще го джумпа. Джумпа. Бра, за кого само не напиша гейм мод? Защото съм честен, защото съм... Имам срам. Брайте се заради чанковите. Абе, ако пуснем малко така ресурспак, да пуснем фиетво така, да разведрим. И аз имам... той също тръгна. Гайре. Не знам, според мен с тези черпак е по-добре. Абе, да не съм си включил. Искам фаст. Върви много бързо. Да. Так ми си помислих. Майка, так ми си помислих, че ми се оправи FPS-а. А то... Нещо прилича. Гледайте само как спича. Добре, може да изрежа епизода. До някъде прикрито място. Въхне десерта са. Абе, за кога си взема аз така някакво пясък? Ти ли ще ми трябва? Добре, някак не може да се направя кожа. Или само трябва. Защото аз не съм чул как, не съм чул начин как да си създадеш кожа. Сега да ми обясниш. Да измислят някоя версия, в която и кравите, не само кравите да дават кожа. И кой са? Око, ще ма поеди. И проси, крава искам, не искам проси. Даже не спича. Защо така спичаш? Защо не спиш? Защо не правиш така? Тук сигурен съм, че той няма да ви остров. Който е сега? Път, Господа е направил път на това. Не сам нещо. Те погледите да се движа. Аз. Да отиду на 455, пак трябва да съм на 200. Само заради ми край. И за язък, за той дет ми лагва. Ема сметка на той някой чънкови куче. И ми лагва, защото... Защото... Да, лагвам. Лагвам, защото... Защото ми отключват чънкови, така разни нови чънкови. Разни така нови скилови.
Бля. Нас отказано търся край. Няма. Ще ги избия тук, само ги намеря край.